за такива. А, вярно. Да, да, просто преди да се в кръг да стоим, аз да тренирам. Кръг кръмо ще стане, но все пак да успеем да... Каква е темата, кажа да обрежда? Темата е тимбилдинг и превенция на професионалното изгаряне. Вземи една бутилка вино и две тренки лапчета. И това е нещо, да. А, мислех по този въпрос, обаче, понеже... Веш казва, че има тип билдин, казва до 10 минута. Обаче, понеже, е, после ще караш... Това не ти преди го донесиш, пак да. И да пратиш. Аз ще видя, като съм само наблюдател. Какво е? Нормалия, да, идва. Слушай. Да, да, да. Само, че не е точно от това модел, но е за iPhone 4. Това ще